Що ти пазиш Митянка за това? Ама спрете да хасункате, това нищо не случва. Вие пак може да се тихате. Ама просто ви не спирате да мънкате след това. На плажа бях. Зеления. Покажи го, мамо, е така, размахай го. И двете части, мами. Много дълго си учи време. 4 минути. Много смешно. Голяма забава. Давай си да му кажеш Апчо. 4 минути. Само дето не му е включено макрото и сега съм наблизо и е размазан. По-силно може ли? Айде, край, че ме заболяха пръст. Че изтървахме фотоапарата и му се щупил долу за батериите. Това и трябва да ги държа сега. Най-вкусното бебе и на сладкия батко. Ела, сладки батко. Помахай, така кажи. Аз съм сладкия батко.